В брой 800 на днешното издание продължаваме и с срещите, които са извън кампанията за европейски и за местни и за парламентарни избори. Прощавайте, в студиото ще говорим в следващите минути с Владимир Малинов, който е служебен министър на енергетиката. Господин министър, господин Малинов, добър ден и добре дошли в Българската национална телевизия. Разбира се, че въпросите в енергетиката са много твърде интересни. Ще започна обаче с силното ми впечатление, когато онзи ден от съобщението на Министерството на енергетиката разбрах, че сте имали среща с посланника на Южна Корея и си казвам сега, къде е Южна Корея, къде е България, как ще взимаме втечнен газ от Южна Корея. Има ли ползотворни новини от тази среща с дипломацията на Южна Корея? Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители. Аз искам да започна от това, че вие казахте, че от прессъобщението на Министерството на енергетиката сте получили известна информация. Аз целенасочено и устремено и осмислено се въздържах от медийни изяви в рамките на този първи месец от управлението на служебното правителство, защото считах, че би било най-малкото непрофесионално и безмислено в рамките на първите дни да имам активни медийни изяви. Но вече затова приех поканата на Българска национална телевизия и вашата покана, нали, за първата ми медийна изява. За което пък ви благодаря. Използвам случая, че наистина господин Малинов не е давал интервю като министър, за което ви благодаря, че сте за първото си телевизионно интервю в нашето студио. Okay. А сега към вашия въпрос за срещаме с посланник Б. Безспорно, Южна Корея и България, като част от енергийните предизвикателства, които посрещат, имаме много сходно. Много сходно по отношение на електроенергийния микс, който и при тях, и при нас е почти идентичен от гледна точка зависимост от въглища, атомна енергия и природен газ. Но ще стигне и до темата за втечнения природен газ, но също един от фокусите в разговора ми с посланника на Южна Корея в България беше и сътрудничеството ни в ядрения сектор. Много добре знаете, че Народното събрание одобри и ние активно работим с южнокорейската компания Hyundai по отношение изграждането на 7 и 8 блок на нови ядрени мощности на площадката на Козлодуй. Това беше една от темите на нашия разговор. Също така, те също са в един преходен период по отношение увеличаване деня дела на възобновяемите източници на енергия и съответно намаляване делът на електроенергията, произведена от въглища. И Южна Корея е в топ-3 на най-големите вносители на втечнен природен газ в световен мащаб. И именно това беше една от темите на нашия разговор, възможността за съвместни покупки на природен газ, а не доставки от Южна Корея. А не, че ще идва от Южна Корея втечнен газ. Те са най-големия вносител. Те нямат собствени ресурси или залежи на природен газ. Но винаги, когато преговаряш с големи производители или доставчици на природен газ, предимството е това, когато имаш един голям потребител, тъй като българския пазар и България като цяло е сравнително малка в световен мащаб по отношение на потребление на Ами ето това е интересно на ноу-хау. Не съм знал, че така става с една голяма държава, голям потребител, развита като Южна Корея, да бъдем някакси в комплект, когато договаряме, поръчваме, търсим втечнен газ, така че да задоволи и нашия пазар. Беше любопитно това за Южна Корея, което ни казахте. На база и само да допълня, ако позволите, на база на предходните ми срещи в Съединените американски щати, в предишната ми позиция, всички големи производители предпочитат да имат дългосрочни договори с сериозни обеми. И много по-лесно се проговаря, когато ти имаш някой, с който заедно да водиш този процес. Особено ако следите, уважаеми зрители, новините, няма как да не знаете, че министърът на енергетиката господин Малинов в разгара на работата на това служебно правителство прави доста интересни международни совалки. И в Турция заради Боташ, и току-що тази седмица заедно с президента, с господин Радев, в Азербайджан, в Баку. И с какви новини си идвате от Баку? Там пък ще увеличим ли азерската газ за нас? Безспорно, Азербайджан е не само стратегически партньор за България в рамките на енергетиката, тъй като това е ядрото на нашето сътрудничество между Азербайджан и България, но Азербайджан е стратегически партньор и за Европейския съюз. Аз ще си позволя да напомня на вашите зрители, че през 2022 година
председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и президентът на Азербайджан подписаха споразумение за стратегическо партньорство в сферата на енергетиката. Така че в продължение на тази константна политика имаме няколко общи сфери за взаимен интерес и които считам, че могат допълнително да бъдат подобрени. Безспорно едната е природния газ. И в момента природният газ, който се доставя за българския пазар от Азербайджан, взема съществена роля в цялото портфолио на българския пазар. Повече от 35% от потреблението в България на природен газ се покрива от Азербайджан. Той в момента къде? През гръцкия конектор ли минава? Да, той минава през така наречения Южен газов коридор и влиза в България през интерконектора Гърция-България. Но има и допълнителни количества, които Сокар, която е държавната петролна и газова компания на Азербайджан, продава на българския свободен пазар. И тези количества влизат на територията на България през Република Турция, през възможността, която сме осигурили през газопреносните системи на двете държави. Това, което предстои, аз очаквам действително да има ключова роля и обсъждахме и с колегата Шахбазов, който е министър на енергетиката, и с колегата Джабаров, който е министър на икономиката, но той релира целия бизнес на Сокар, е дългосрочно споразумение, което Азербайджан и Турция да подпишат за осигуряване на физическа възможност на пренос на допълнителни количества газ от находищата в Каспийския регион на Азербайджан към европейския пазар. И ние очакваме, и това е нашата цел, тези количества през нашата газопреносна мрежа да достигнат пазарите на Централна и Източна Европа и в действителност да се увеличи обема, който Сокар да продава на българския пазар. Вярно ли е, господин министър, че Азербайджан иска да проучва газови находища в Черно море? Напълно е точна вашата информация. Това беше също една от темите на нашите дискусии. Ма нали и други се опитваха? Нали търсихме газ в Черно море? В момента... И се оказва, май, че нямаме такава златна мина. Не може да имаме газ в Черно море. Румънците имат, ама то там при Румъния, при нас нямаме. Не бих се съгласил с вас, тъй като геоложките проучвания и 3D сеизмичните проучвания, които се извършват в цялата акватория на Черно море, независимо дали тя е в частта на Румъния или съответно на Турция, но виждате, че в последните няколко години резултатите показват, че Черно море има доста висок процент на възможност не само за находище, но и за добив на въглеводороди. Това, което е, нали, природен газ и нефт съответно. Именно поради тази причина ние предвиждаме през следващата седмица да стартираме отново една концесионна процедура за един от блоковете на Хан Тервел. И това беше една от темите на дискусиите ни. И действително Сокар проявява интерес, но това не е само интерес на Сокар. Аз имах възможност да се видя и с други компании в рамките на този един месец. И аз очаквам сериозен интерес за концесията в Хан Тервел, която през настъпващата седмица ще бъде обявена. Ами ето, значи, не само, не просто очакване, ами новина. Идва азербайджанска компания, за да се включва като концесионер в търсене на газово находище в нашите териториални води на Черно море. Ще бъдат една от компаниите, които ще кандидатстват. И ако предложат най-добрите условия, за нас ще бъде удоволствие да работим с тях. Голямата тема в България, за политиците е голяма тема, а бих казал дори за тях е скандална тема. Това е дълготрайният, дълъг 13-годишен договор с турската компания Боташ. Към този етап, господин Малинов, турците съгласни ли са да предоговарят договора ни с Боташ към този момент? Аз съм научен така, бъдейки юрист, че всяко едно решение на Народното събрание трябва да бъде изпълнено. Вие много добре знаете, че през април месец Народното събрание взе решение, с което ме задължи да предоговоря условията на договора с Боташ. Действах незабавно, още в рамките на следващата седмица проведах среща с моя колега от Турция, министъра на енергетиката и природните ресурси Алпарслан Байрактар, на която среща двете страни изявихме желанието да продължим сътрудничеството в сферите на енергетиката и в сферата на диверсификацията,
по-точно по отношение на природния газ, тъй като имаме и доста други теми от общ интерес с нашите южни съседи. Аз бях категоричен по отношение на нашата позиция, че това е волята на Българското народно събрание, договорът да бъде предоговорен. От друга страна, няма да е лесно, тъй като турската страна има постигнат определен икономически ефект от този договор, но имаме пълното разбиране, че този договор е бил подписан при една друга икономическа среда. Когато България била на първо място значимостта за осигуряване на доставките. Казвате ли, че Турция има по-голям икономически интерес от този договор? Че интересът е за Турция? Не казвам това. Казвам, че договорът е бил сключен в едни други условия, когато цената на природния газ е била коренно различна, когато България е била в условията на прекъснати доставки от Русия и трябвало да бъде намерено място и веднага заместващи мощности и капацитети. Един пазар, който беше в началото, веднага след началото на конфликта и руската инвазия в Украина, което промени и цялата макроикономическа среда. Но ако сега Турция няма интерес да предоговаря договора, ако е постигнала, както казахте, икономическите си интереси, да, защо да го предоговаря? Защото Турция, освен този договор, който е в сферата на природния газ, тя има значителни интереси за добросъседските си отношения на първо място с България, но и за други интереси в сектора на енергетиката. Така че аз считам, че да, ще бъде труден процесът, но бих казал, че съм умерен оптимист по отношение възможността за предоговарянето и считам, че в настоящата или в краткосрочен план бъдеща рамка за газовите потоци в целия регион и в условията на прекъсване на преноса на руски природен газ от 1 януари 25-та през Украина, този договор и турския интерес може да бъде балансиран и ние ще може да защитим националния интерес. А как мислите, господин министър, дали данните, които депутатите изпратиха до прокуратурата за Боташ, катализираха този процес? Престъпление ли е договор с Боташ? Далеч съм от мисълта да давам присъди още повече във вашето студио. Има съответно компетентни органи, които биха преценили тези обстоятелства. Относно това, доколко данните са достоверни, нека също да ни навлизам в тези дебри и да разкривам тези условия, които безспорно аз съм запознат вече в качеството ми на министър с всички конкретни и търговски и други условия по договора. Но едни такива договори... Добре, но ако плащаме 1 милион дневно, ако плащаме, а нищо не ползваме, някой не трябва ли да носи отговорност за това? Значи, тук трябва да има едно конкретно разбиране. Аз се възползвам от предишната си позиция. Всеки един капацитет, който се резервира на територията на Европейския съюз, независимо от неговото ползване, той се плаща. Това е механизма, който е утвърден в рамките на Европейския съюз. Значи, ти резервираш капацитет и вече е твое право да го ползваш, но има задължението да го плащаш. И въпрос на управление, правилно управление на портфолиото, това, което се резервира, дали да го използваш. Тоест, е прав президента Румен Радев, който казва, ами ползвайте го, за да стане печеливш този проект, ползвайте го. Нека българската държава транзитира и да продава, да пренаси за Западна Европа газ по този конектор. Ние за това направихме... Това ли е решението на президента Радев, което той казва? Ползвайте го, като искате да не губим 1 милион. Може би, за да направи един плавен или не толкова плавен преход. Затова ние в рамките на първите дни анализирахме дейността на Булгаргаз. И това беше, може би, причината ръководството на Българския енергиен холдинг да освободи ръководството на Булгаргаз по отношение на неговата, бих казал, пасивна политика от използването на условията, които са по този договор. Не бих искал да влизам в политически теми, но буди известно за мен недоумение. В рамките на предходната една година след сключването на този договор и на политическо, и на чисто менеджерско ниво в Булгаргаз, защо нищо не е предприето, дори дали за предоговаряне, предвиждане в новата икономическа среда, в новата газова среда,
Защо нищо не е направено? Както на политическо ниво, защото този период не трябваше да бъде губен, а да чакаме Народното събрание да повдигне тази политическа тема, да излезне с политическо решение за някой, за да може да се върши работата. Да. Всъщност, точно в този контекст, господин Радев, държавния глава, попита, зададе въпрос, защо Булгаргаз пък се няколко пъти беше пред фалит. С това ли е свързано? С управлението на възможностите на тази, на този конектор? На съществена част от работата в Министерство на енергетиката са всичките енергийни дружества, които са част от държавния сектор. Безспорно, сред тези дружества има такива, които са правилно управлявани и с визия в дългосрочен план, но това, което заварих аз, безспорно има и някои дружества, които бяха в изключително лошо финансово състояние. И това се отрази по отношение на техния менеджмент, тъй като в предходната година нищо не беше предприемано в тази посока. Защото енергетиката като цяло, не само в България, но и в европейския и световен мащаб е един много засилен процес, много динамичен, с много бързо развитие. И когато тези енергийни дружества не реагират адекватно на бързо променещата се среда, не взимат точните решения, те изостават, изпадат от лодката, бих казал. Да, Булгаргаз две години подред е на финансова, не само счетоводна, на финансова загуба. Както 2022 година, така и 2023 година. И се надявам, че новото ръководство на Булгаргаз ще предприеме действия в правилната посока за оптимизиране на тези финансови резултати. Господин Малинов, либерализацията на пазара за битови потребители на ток е удължена с една година. Това добра новина ли е? Какво ще стане пък след една година? Не е ли това закъснение на тежката присъда? Отново ще се опитам да кажа, че и да потвърда това е решение на Народното събрание, чрез изменение на приложимото законодателство. Не е отложена либерализацията на пазара. И в предишната законодателна рамка, която беше предвидена, пълната либерализация на пазарът на битовите потребители на електроенергия трябваше да се случи и сега ще се случи от 1 януари 2026 година. Имаше предвиден един преходен период, който трябваше да започне от 1 юли тази година и да продължи 18 месеца, в който се променяше отчасти механизма за регулиране на този пазар. Отнемаше се тази функция на Комисията за енергийно и водно регулиране и се даваше тази възможност, за да се запази поносимостта на цената на електроенергия за битовия, това да става по предложение на министъра на енергетиката и с решение на Министерски съвет да бъде определен компенсаторен механизъм от пазарните цени и тези, които биха били поносими за бита. А без този 1 милиард, който депутатите задължиха да се върнат, то имаше някакъв срок, май, края на март ли беше срока да се върнат в фонда за компенсация на след либерализацията, без тези пари поносимостта, смятате ли, че ще бъде адекватна за домакинствата и за всички? И въобще вярвате ли, че този 1 милиард, който пък е продукт пак на политически нападки, казва се от счетоводството на бившия министър на финансите, с трикове, с гимнастика, въобще ще се върне ли този 1 милиард? Само ще си позволя още две думи да кажа по отношение на либерализацията. С тези законодателни промени, които бяха приети, ще се запази в този период функцията на обществен доставчик на Национална електрическа компания и да могат да бъдат определени сектор производители на електроенергия, които да влизат в микса за регулирания пазар. Директно на вашия въпрос. Много е тежко състоянието. В рамките на този месец три пъти правих срещи с ръководството на Фонд сигурност на електроенергийната система. Натрупаният дефицит в фонда е сериозен. Към настоящия момент е над 450 милиона лева, като се очаква до края на регулаторния период, който ще приключи месец юни, да достигне около 550 милиона лева. Няма как този натрупан дефицит да не се отрази върху цената на електроенергията за бита. Защото в следващия регулаторен период, ако регулатора спазва стриктно нормативната си база, този натрупан дефицит трябва да бъде компенсиран в следващия период. Тоест, говорим за поскъпване много преди 1 януари 2026 година. Да, говорим за сериозен потенциал от поскъпване на цената на електроенергията
от 1 януари, от 1 юли 24-та година. Но ние не стоим на едно място в този процес. Аз затова казах, че съм правил срещи не само за да констатирам какво е текущото състояние и за да се опитам, или защото няма да влизам в политическа риторика върху предходното ръководство, а за да видим какви мерки може да предприемем, за да компенсираме този дефицит и съответно да минимизираме този удар, който всяко едно домакинство би понесло. Така че очаквайте, в следващия месец имаме достатъчно време да предложим правилните мерки. Ами добре, днеска не сте добър вестител. Значи с или без либерализация, 1 юли, току-що чухте от най-високо място, че ще имаме най-вероятно нови цени на тока, с или без либерализация. Последна тема, господин министър. Последна тема ви задавам и последен въпрос. Този е свързан с ядрената електроцентрала и мощностите, които очакваме в бъдеще да дойдат там. И много хубаво в началото почнахме с Южна Корея. Ето тук пак правим връзката с южнокорейската фирма, която се очаква да изгради 7-ми и 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй. Има ли времеви параметри? Кога ще стане това? Безспорно има времеви параметри, но тук не е само южнокорейската фирма Hyundai Engineering and Construction. Тук е съществена ролята и на нашите американски партньори от Westinghouse, тъй като това ще бъде една комбинация между ядрено оборудвано или произведено по технологията AP1000 и целият ядрен остров, който ще бъде ангажимент на Westinghouse, и всички останали дейности, свързани с строителството, които ще бъдат изпълнени от Hyundai. Имаме времеви период. Hyundai са били и продължават да бъдат, тъй като аз правих среща и с тях, единствената компания, която потвърждава, че ще изпълни проекта в рамките на предвидения бюджет и в рамките на предвидения срок, който предвижда 2033 да бъде въведен в експлоатация 7-ми блок и съответно 2035 година 8-ми блок на ядрената централа. Това са едни проекти, които са мащабни, широко обхватни, така че и съответно изискват време. И като казахте Westinghouse, заработи вече първата подмяна, поетапна подмяна на руското ядрено гориво с американско. Нали така? Имахме новини преди две седмици. Преди две седмици ние имахме честта да пристигне първата доставка на ядреното гориво. И в момента 5-ти блок на АЕЦ Козлодуй е в планов ремонт и ние ще използваме плановия ремонт за подмяна на една четвърт от горивото на 5-ти блок с Westinghouse. Това очакваме да се случи в рамките на месец май, както имах възможност да обявя. Така че до края на този месец ще имаме истинската новина, че когато пуснем 5-ти блок в експлоатация, той вече ще бъде диверсифициран с американско ядрено. И сега вече голямата новина и големия страх. А руското отработено ядрено къде ще отиде? Връщаме ли го на руснаците? Това е голямо предизвикателство. Това е голямо предизвикателство и това също е един процес, който е забавен по отношение разработване на цялостна стратегия на България за отработеното ядрено гориво. Знаете, че в предишни времена руското ядрено гориво, то е взимано и е транспортирано обратно към Русия. Там е съответно утилизирано, съхранявано. Те си имат ядрено хранилище, да. Руснаците. Ние в България в момента нямаме ядрено хранилище. Това са, нали, доста технологичен процес. Два вида ядрено гориво, което отработено има като технологични процеси. Но това, което е предизвикателството, че след инвазията в Украина от Русия, към настоящия момент имаме проблем и това гориво не се транспортира обратно към Русия. Но работим по различни сценарии. Това, което предвиждаме в рамките на, може би, следващия месец, да предложим тази стратегия, която да бъде одобрена от Министерски съвет и да работим в дългосрочен план за утилизация, съхранение при спазване на всички норми за безопасност на ядреното. Разбира се, има такива поне разработки. Има къде да бъде съхранявано отработено ядрено гориво в България. Или ще има. Трябва да изградим някакви пуща. Сега като кажете и къде ще бъде склада за ядрено гориво, никой няма да иска да живее там. Няма да ви кажа. И затова няма и да кажете. Да. Така че работим в този процес, включително и с нашите американски партньори по отношение с поделяне на ноу-хау. Ами да бъде в Америка, отработеното да си го... Има различни варианти. Добре. Да. Благодаря ви за този разговор. Толкова по тези въпроси. Много са, активни са, всички са важни. Наистина тази международна совалка продължава в усилията България да извлече, може би,
най-добрите си бизнес партньорства и варианти. Владимир Малинов е това, министъра на енергетиката в нашото студио.